Село Комарево. Това от коя страна са пада? От източната. Комарево ли? Да. На север от Плевен. Не, от самото село, защото е в табелата. Това надолу за къде? Това е на север. На север ли са пада това? Север за Гърбач. Значи северната страна на село Комарево. Траки, тракийско или как? Римско. Римско селище. Ея керамика се намира на това място. Или е имало римска вила, или е било римско селище. Ея керамика. Да, ея. Ама той го е отбелязал. В картата. Тук е керамика до керамика. Даже и тази е горяла. Ея, от едната страна е черна. Много керамика има. Има и строителна. Не е само битова. Ей, и две парчета. Това е Рим. Рим или Византия. Вероятно е имало селище на това място, защото има и разпръснат каманак. Обаче камъка поедрия е изнесен от тук, ако е имало селище. И е изнесен от местните, де се строят къщи. Със южно изложение е било. Близко е до река. И вероят някакви дерета отгоре, ако са слизали и са черпили вода от някъде. Или са имали кладенци и изворчета. Ето е битова. Това е бая тънка, тази към 3 мм някъде. Еге, по 3 мм парчета се намират. Битова керамика. Навсякъде е усеяно. По повърхността с керамика е това от някакъв съд. О, има и вратяна на гранчарско колело. Това е от някаква купа. Ега виж какви са тънички. Това от съд. От съд е? Аз това ще вземеш ли? Не. Аз ще взема. Взема е. Ето къде виж кое тъничко. Аз ти го събирам и от причета. Тъй, чай да дигна друго, ако ми да ударя един кадър. Да.